Здравейте! Аз съм Тихомир Станев от Free Traders. В това видео ще разгледаме движещите се вълни като единствения начин за движение по тренда. Те се разделят на импулсни петици и диагонали. Импулсните петици схематично изглеждат така. Броят на вълните в тях е 5, а за структурата им можем да кажем, че вълни 1, 3 и 5 са петици, а вълни 2 и 4 са корективни тройки, вълна 2 коригира вълна 1, вълна 4 коригира вълна 3. Пълната последователност вълни от 1 до 5 се коригира от последователност А, Б, С. За да приемем едно движение за импулсна петица, то трябва да отговаря на следните правила. Правило 1. Вълна 2 никога не минава под началото на вълна 1. Правило 2. От вълни 1, 3 и 5, вълна 3 никога не е най-късата и винаги е импулсна петица. Правило 3. Вълна 4 никога не завършва в територията на вълна 1. Другия вид петици по посока на тренда са диагоналите. Диагоналите изглеждат последния начин. Броят на вълните в тях също е 5, но структурата при тях е само тройки, т.е. всичките 5 вълни 1, 2, 3, 4 и 5 са изградени от тройки. Те също, като импулсната петица, имат своите правила. Правило 1. Вълна 2 никога не минава под началото на вълна 1. Правило 2. Вълна 3 никога не е най-къста, както и при импулсните петици, и трябва да премине над върха на вълна 1. Правило 3. Вълна 4 почти винаги навлиза в територията на вълна 1 и 2, но не минава под началото на вълна 3. Води се изключение, ако вълна 4 не навлезе в територията на вълна 1 и 2. Понякога диагоналите се разширяват и се получава така наречения разширяващ се диагонал. Единственият начин цената да се движи по посока на основния тренд е чрез 5 вълни, импулсни петици или диагонали. В отделно видео ще разгледаме диагоналите по-подробно. Благодаря ви!